Здравейте, скъпи приятели! Днес реших да направя видео за училището. Както знаете, много пъти се е случвало това да ти пишат една лоша оценка на някои хора. Да ме почти някой път, но когато ти напишат оценка, вие повярвайте, че тази оценка не решава колко си умен. Една оценка не може да каже как разсъждаваш и как мислиш. Не може, примерно, да имаш двойка, а да знаеш много. Не си мисли за тъп. Тя не определя бъдещето ти. Тя не определя всичко. Всичко зависи от едно единствено нещо. Как ще се справиш? Или как си учил? Ако те похвали един човек, похвали се и ти. Много често не съм го правил, но стрес в училище е най-гаден. Когато трябва да учиш нещо и веднага го забравяш, защото си изнервен. И е много лошо, тъй като аз самия забравя много. Колкото и да уча, после съм забравил всичко. Не знам защо се случва. И един път, като научих нещо, един урок, няколко пъти, поне да не ви излъжа, ще ви излъжа 10 пъти, 8 пъти го учих, включително и вкъщи, и после в училище още 7 пъти, и да ви лъжа, и го запомних, но по принцип уча. Но някои неща ги забравих. Мога да ви кажа само, че е малко трудно. Не се мъчете чак толкова, но ученето е хубава работа. Както се казва, по вида посрещат, по ума изпращат. Учи се, за да имаш бъдеще. Но аз съм на оценките. Шестица получават понякога и тези, които не ги заслужават. Някой може да има лист с отговори, някой може да е. Но някои получават оценката, която заслужават. Училището е трудно. Знам го. Всеки от вас може да го знае. И ако мислите, че сте умен и имате двойка, не мислете, аз съм тъп. Но съм тъп. Грешки ли имам? За това. А вие просто сте умни, но понякога се случва да получиш лоша оценка. По един предмет, който ми е изключително лесен, аз получих тройка. Защото не можах да разкажа урок. Това е мисъла и това е смеската и между стреса. Но, примерно, когато ни позволяват да пиеш вода, защо да не пием вода? Това са 40 минути. Да стоим седнали, особено на дървените столове, ми заболява задникът. Какво още ще ви обясня, за да ви кажа, че една оценка не решава твоето бъдеще. За напред ще има много повече. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала, включително. Разбира се, ако искате да правя още видеа, само пишете долу в коментарите. Но аз все пак ще правя. Затова довиждане и до скоро. Между другото, не забравяйте да напишете и предизвикателства долу, ако искате. Каквито поискате. Само да не са видео с паста за зъби. Довиждане от мен и до скоро. Чакайте следващите клипове. Чао!